Вече мигрирахме доста проекти в еврови акаунти в Google Ads и мога да споделя кои са най-честите трудности в процеса на създаване на нов акаунт. Първата е да изберат подходящ момент, когато да се случи самото прехвърляне. Най-често избираме по-слаб период, който не е ориентиран от силни активности рекламни, за да не рискуваме спад в оборотите и в продажбите на дневна база. По-слабия период смятам, че вече премина. Вече сме на етап октомври-ноември, черен петък, Коледа и вече периодът ви остава най-вероятно след началото на декември месец или след дори 15 декември, когато вече продажбите биха могли да поспаднат. Втората трудност е работа с програмисти и дефиниране всъщност на кои ключови действия трябва да бъдат подменени. Ако сайтът отдавна е настройван за проследяване на отчитане на реализации в Google Ads, то трябва да намерим кой човек е отговорен за поддръжката на сайта с технически план и да планираме това да изпратим проследяващи тагове, ремаркетинг, да настроим отново динамичен ремаркетинг, ако той е бил къстъм правен в сорса и всички останали детайли. Много по-лесно става, когато всичко ви се намира в Google Tag Manager и въпрос на няколко клика да се дублират настоящи тагове и да се подменят с новите номера. Третата трудност е когато проектът е малък и когато дневният бюджет е изключително ограничен. Това означава ограничаване на данните, с които бихме могли да работим, така че да обучим алгоритъма да постига реализациите, които сме постигали в стария рекламен акаунт. За по-големи брандове виждаме, че миграцията може да отнеме 2 до 3 дена. Естествено, първия ден може цената на клик да бъде сравнително по-висока, но следващите няколко дни се нормализира тенденцията, тъй като обема на реализации, дали това са продажби, ключови действия, които са в форма за попълване или нещо друго, се събират сравнително бързо и са големи като обем. За по-малки обаче рекламодатели това представлява проблем, ако става въпрос за доста по-малки количества. Така че, когато мигрирате вашите акаунти, помислете кой период е подходящ, имате ли технически съпорт, с който можете да направите миграцията и дали бихте могли сравнително бързо да обучите алгоритъма, така че рекламните ви кампании и акаунти да не страдат от самото прехвърляне на вашите активности.